предаването сутрин с нас. Продължаваме да говорим по местни теми. Още един представител на община Стара Загора ни гостува тази сутрин. Николай Стоев, началник на отдел озеленяване в община Стара Загора. Здравейте! Здравейте на вас и на зрителите ви! Почваме първо с темата, която вълнува почти всички старозагорци и особено гостите на Стара Загора, свързана с работата на фонтаните пред общината. Вчера ни изпратиха от общината през център едно съобщение, че тези фонтани ще работят в делнични дни от 5 до 10.30 вечерта, а в празнични дни от 9 сутринта до 10.30 вечерта. Обаче да, не пише кога, от кога. В сила е от вчера. Миналата седмица имахме малък проблем с след бурите. Явно се е получил токов удар в системата на фонтаните. Софтуера, който поддържа фонтаните, кога се пускат, кога да спират, каква музика да върви. Бе се рестартирала на цяло системата, имаше нужда от настройки, от фирмата изпълнител дойдоха, направиха ги. И в сила заради вече... Заради бурята ли? Или... Заради бурята, да, получило се късо съединение и оттам вече всичките системи са се рестартирали напълно. Това е гаранцията, че при следваща буря няма да се получи пак? Няма гаранция. Да се надяваме, че повече такива бури няма да върхлита Стара Загора, да, защото щетите след нея бяха наистина сериозни. Това след голямата буря ли казвате? След голямата, да, точно, да. Значи от тогава минаха доста месеци. 31 май беше, юни. 31 май, да. Ами беше оправен един път системата, повторно направи проблем, след, може би 2 седмици след голямата буря имаше още една. Тогава имаше повече молни, най-вероятно тогава вече е станало и въпрос тук късо съединение. Поради същата причина е водната пътека в зеления клин не работи, там пък... Пак късо съединение, така? Пак късо съединение, едната фаза дори в целия парк беше изчезнала. EVN в петък, в края на миналата седмица, се отстраниха проблема. Вече трябва да е възстановено напрежението, да има осветление и да... Ако се върнем пак на този фонтан пред общината, ще работи с музика включително в първия си, в пълния си вариант на проектиране? С музика и светлина вечерта по-скоро ще работи, защото в... Нали вечерта работи от 5 до... Да, няма да е точно в 5, казвате. В светлите часове на деня просто ефекта няма да се вижда. В по-тъмните след 9 часа, вече тогава ще е пълното очарование, така, пълната красота на фонтана ще може да се види. Първоначална идеята ни беше да е като атракция. А защо след 5? Защото в работно време има доста хора, които посещават общината служебно, за да избегнем някой да бъде намокрен и... Така да има самия факт, че там е заложен да се строи такава атракция, такова съоръжение, предполага, че е съобразено с това, че това е административна сграда. Ами да, аз ви казвам, първоначалната ни идея дори беше да се използва само като атракция в определени часове да работи. Давам пример, часовника на Кукления театър. Всички знаем на кръгъл час. Всички часовници на сгради са на кръгъл час, няма да, как да е по-малко. Да, но на кръгъл час анимацията, която е да се излиза, нали, хора, поне аз като дете съм седял там, чакам кръгъл час да се радваме на... И сега фонтаните обаче, какво общо имаш часовник? Ами, точно това ви казвам, първоначалната ни идея беше да го използваме по-скоро като атракция, не толкова като даденост, но големи интерес на гражданите към фонтана, който дори нашите очаквания надмина. С господин Тодоров той взе решението, че ще работят, както каза, в почивните дни цял ден, в делнични дни след 17 часа. Имате ли разчет какво ще струва това на общинския бюджет? Ами все още не. За вода и за ток, нали? Все, да. Какво друго? Вода и ток. Да. Това са ресурсите, които използват фонтана. Все още не е направен разчет. Нека поработи един месец. За да видите. За да, да, това не, да не е ли направим... заложено пак в проекта? В проекта, значи, в зависимост от това, нали, на каква височина ще пръска водата, колко време ще работят светлините, това всичко се калкулира, затова нека поработи един месец. Нека да изчакаме, направим... казват. Не може да кажете в момента. В момента, да, точно не може да кажем. Къде отива месец... водата от фонтаните? Ами, водата от фонтаните си остава вътре. Ага, това трябва да се обясни. Да, това е затворена система. Не се оттича някак. Не се оттича, в смисъл, добре, тази, която остава отвънка от фонтана,
една част влиза в канализацията, тази, която се връща отвътре при джузите си, остава вътре, филтрира се и отново се излиза. Добре, и това нещо вече го има от вчера, казахте. От вчера работи по значи днес в 5 часа да чакаме фонтаните да тръгнат. Днес в 5 часа ще заработят до 22.30. Добре. Минаваме на това, което споменахте, фонтаните и въобще водните съоръжения в Зелен Клин. В Зеления Клин, да, водната пътека, както казах, имахме там проблем с напрежението. ИВН със се устрои. От кога е този проблем? От две седмици някъде. ИВН се устраниха, както казах, в края на миналата седмица проблема. Подали са ни вече информация към нас, че това се е случило. Помпата, която беше на водната пътека, е изгорява в момента и се прави ремонт. И предполагам, че до края на тази седмица водната пътека ще заработи. Преди да дойда в студиото, както знаете, бях на място по големия фонтан. Там проблемът е доста по-сериозен. Пак в Зеления Клин, нали? Пак в Зеления Клин говорим. Една от темите, които няколко дена в Фейсбук се върти, относно големия фонтан, че е жабонясал и не може да бъде изпуснат. Проблема там е доста сериозен. В момента колеги на ВИК правят повторен опит да се пуши, но вече на 99% можем да кажем, че има пропадане на канализационната тръба. На какво се дължи това? Може би на времето. Не можем да бъдем на 100% сигурни. В момента колегите пускат камера, ето върви видео, точно броени минути преди да дойда. Вас ли е предоставено това? Да, брени минути преди да дойда, бях там на място, за да видим какво се случи. Сега ще го видим отново, да. И това какво става в момента, може да ви обясня? В момента се опитват с специален накрайник, който е за корени, тъй като имахме съмнение, че може и корени да са влезнали в канализационната тръба. Опитват се да видят дали са корени, но не вади единствено кална вода. Което какво значи? Че тръбата е пропаднала, канализационната, която и оттам се намалява проводимостта. Какво е решението? Решението е ремонт. В момента колегите от ВИК ще пуснат камера, за да локализираме точно къде е мястото на пропадането, за да знаем къде е да се извърши ремонта. И колега от инвеститорски контрол, строителната дирекция е на място. И по най-бързия начин ще възложим на фирма да извърши този ремонт, за да можем да изпразним фонтана. Първо да се изпразни, после да се поправи така, че да работи. Във времето, реално фонтана се работи. Фонтана се работи. Както знаете, има месечна поддръжка в края на предния месец при опит да се изпусти, за да се почисти. Фирмата, която поддържат автоматични поливни системи и фонтаните на общината, разбират за проблема, сигнализираха ни. Първо те направиха опит да отпушат това канализацията в частта си от фонтана до главната канализация. Успяхме да го отпушим. Оттам обаче до Христина Морфова, където се вързваме вече към канализацията на ВИК, проблема е някъде в този участък. Всеки момент колегите от ВИК трябва да локализират къде точно е проблема и да възможно. И да почва да се работи. Да започваме да го ремонтираме. Ще направим опит днес, ще видим дали има възможност всъщност да го изпразним с помпи. Притеснява ни това, че няма къде водата просто да бъде изведена. На Христина Морфова ще се опитаме, но не е много сигурно, но ще отидем сега на място, за да видим дали ще успеем. Добре, още няколко фонтана тук бяха упоменати. 8 фонтана общо има Стара Загора, така ли? Да. До тук, 8 са фонтаните. Колко изборихме? 3? 3, да, други часа. Ето зад вас на екрана, на жабките. Да. Другия фонтан е горе. Другите са горе по лента. Горе, да, на върха. Тези по лента, тях не сме ги смятали в тези 8. Има един горе на хотела Язмато, на Славянска. На бившия ресторант искате. Да, бившия ресторант, добре. На Славянска, на Кръговото, да. За стария Калфан, така наречения. В парк 5 октомври имаме един фонтан. Който работи. Той се работи, да, без проблеми. И това са. Като цял фонтан. В парк Артилерийски също забравих, има два фонтана. Един сух и този, който е централния.
Добре, с другите нямате проблем. С другите нямаме проблем, работят си. Сега, освен фонтаните, другата тема беше свързана с озеленяване. Видяхме, че сменяте визията на зелените площи в централната градска част. Не само в централна градска част. В момента дори се съдят цветя на жабките. Централна градска част не остана в пред библиотеката в момента се съди. Остана ни и така нареченото петно гълъбът, което е източно от фонтана в градската градина. Пред фонтана вече са сменени цветята. И до края на тази седмица се надяваме да приключим с засаждането на пролетно-летници цветя. В централната част градска имам предвид там, където бяха емотиконите, сега слагате... Бяло-зелено-червено, трибагреника. Да, трибагреника. Кой решава това графично? Ами, общо взето, аз си ландшафтния архитект. Тук идеята е цяло моя. Тъй като малко закъсняваме със съдението на цветята, по-скоро с избора на изпълнител за доставка. Затова решихме да е нещо емблематично, но да се направи бързо, да не ни бави. Трибагреника, мисля, че е един добър вариант. Да, класика, както се казва. Да. Детските площадки. Детските през лятото. Детските площадки, както знаете, в края на миналата година с поръчение на господин Тодоров към звеното беше сформирана група с ръководител Методи Губеров, която се зае с ремонта на детските площадки. Там нещата, смея да твърдя, че се движат доста добре. По-голямата част от площадките са ремонтирани. За жало се налага да ходим да ремонтираме на места, където вече сме ремонтирали. Това го коментирахме с него, но това вече е въпрос на менталитет и на стопанисване на общинско имущество. Да. Само да ви питам, като говорим за озеленяване, предвиждате ли такова и в новия парк? В новия парк цветята са сменени още предната седмица. По отношение там бяхме първо приключваме в парк Артилерийски. По отношение на дървета? Дървета в парк Артилерийски, наскоро пак имаше тема в социалните мрежи. До такава степен там е презалесено, че... Презалесено, а няма сянка? Или по-скоро? По-скоро чакаме са да млади... Се... Ми, да, това, че са млади дравчета, но... смея да твърдя, че почти на всяка където е можело да се засади дърво, е засадено. Както знаете, преди това бяха казарми. Нормално е нещо, което е изградено наново. Растителността като цяло и цяло е нова. Въпрос на време е дървета да се развият. Не предвиждате никакви други дейности там, свързани към с момента, не. Дървета? Към момента не. Има доста, има много други места в града, които имат нужда... Кои, например? Ами, като почнете по улиците на града, на пролет обхванахме генерал Столетов, засадихме от техникумите до болницата, може би едно или две места, където просто трябва да се извадят старите, пъновете на старите дървета не са засадени, но изцяло са засадени нови дървчета, по Майорка Лъджи бяха засадени, по Ангел Кънчев. В момента усилията ни на есен, може би пак ще направим една акция по залесяване на дървета. Усилията ни са съсредоточени върху това да се обхванат улиците, където са оставени места за дървета или имало такива и се е съхнали. Това е в най-краткосрочен план. План, да. А по отношение на парк Бедечка, там видях, че има може би една или две сериозни акции по почистване на парка от доброволци. Тази събота отново ще има. Видях, че и тази събота отново ще има такава акция. Да, въпросът е какво предвиждате вие като звено? Първо, на абсолютно всички тези акции ние им помагаме изцяло с техника. Тази събота отново ще е така. С организаторите на въпросите акции, дори след като приключва тук с вас, ще имаме среща на езерото, за да уточним, така да се каже, плана за действие през съботата. Планирали сме почистване на речното корито, отпаднали дървета, за да освободим проводимостта му. Започваме естествено горе от преливника от езерото, като идеята ни с тях е до края на лято да направим 4-5 такива акции. Отделни етапи
и да, в един момент да стигнем до квартал Самара 3, моста, който е на квартал Самара 3, и да обхванем цялото корито, като почистваме боклуци, паднали дървета, гуми доста има изхвърлени. И до края на лято се надяваме, че ще успеем да почистим и да реката така да придобие своя облик, който трябва да има, а не който е в момента. Помагаме им с техника основно, говоря кранове, багери, после трактори за изхвърляне на боклуците, в резачки, за да се дърбят дървета, за да могат да се изкарват по-лесно. Тоест гражданите могат да се възползват от тази събота и да отидат да направят. Да, всеки, който желая този добре. Жест. Да, всеки, който желая добре дошъл, както в и след бурята, когато има една част доброволци се включиха, помощта на всеки един гражданин никога няма да бъде отказана и върната. Все пак трябва да развиваме гражданското общество и мислене на нашите съграждани. Добре, в заключение да ви питам, кои са най-належащите ви задачи тези дни? Най-належащите задачи са да приключим с засаждането на пролетно-летници цветя, да отпушим въпросният фонтан в зеления клин, защото амбициите са ни преди петък да мине пръскането за комари, там да сме успели да го изпразним, за да има ефект, защото в момента се е превърнал фонтана в един развалик на комари. Затова в момента натискаме там. Дали ще успеете до... Всъщност на 11 и на 12 е пръскането, доколкото... Ами четвъртък и петък, да, предполагаме, че в петък ще се гласуваме с колегите, които правят пръскането, в петък да ни дадат малко повече време да успеем да... Надяваме се да успеем. Да. Каквото зависи всички от нас го правим. Въпросът е да бъде почистен до тогава, защото иначе няма смисъл. Именно, пръскането. Да, това са ни амбициите. Да, пръскане. Имате ли нещо общо като организация с тази процедура по пръскането? Слава Богу с това ли? Слава Богу, казвате, защото много, много такава щекотлива е темата. Ами не, просто казвам го в кръга на шегата, защото то вече станах... Хората не видяха ефект от първото пръскане за това. Ами не видяха ефект от гледна точка на това, че веднага след пръскането заваляха дъждове. И реално нямаше ефект, може би трябваше да се чака още малко време да преминат дъждовете. Да, съвсем близо до логиката е да се погледне прогнозата преди да се пръска. Именно, там беше планирано, направи се, няма значение. Да, но слава Богу нямате общо с това, казахте. Да. Ами, казах го в кръга на шегата, защото името му вече е станало някакво нарицателно във Фейсбук. Общо взето, навсякъде най-популярното име, сега другите да не се обидят, ама най-популярното име след кмета е вашето. Ами, за точно, какво ли не ви търсят? Точно за това казвам, че слава Богу за това не отговаря вас. Добре, ние ограничихме нещата, за които отговаряте в този разговор. Фонтани, градинки, озеленяване, точка. Да. Благодаря ви за участието и хубав личен празник имате днес. Така че успешен ден и на зрителите на телевизия Загора до утре.